хоу, хоу, хоу. Или по-точно, добре дошли на петец с Зарко. Това звучеше по-добре в умъни. Добре дошли на петец с Зарко. Нека поговорим за това. Не знам как стана, окей? Буквално се събудих и разбрах, че имам настинено око. То не е точно окото, ми е под окото. Не знам как, може би някъде съм се ударил или от тренировките ми, не знам. Това не е много хубав звук. Смятам да отидем на едно от най-бейсик бич местата, а именно... Няма по-бейсик място. Особено като бъда в коледните празници с нещо излиза отново, нещо нечувано. Значи не харесвам стара работа, ама по принцип в Америка винаги излиза с някакви нови напитки или храни, така че ще видим какво има в България. Тези няма как да не ги взема просто. Ще може ли едно канелино роло? Да. И какви коледни напитки казахте, че има? Топи на кларте и шоколад с вкусни бисквитки. Първо. За първи път ще имам роло с виница. Тегнаха му лиги. Не са като моите коледни орхи. Тук има доста канела и доста захар. И как трябва да изпия това нещо? Мисля, кой нормален човек ще го изпия това цялото? Аз не мога да стигна за напитката. Мислих, че ще има вкус на топ, но е просто кафе. След като си изядах най-сладко-сладко канеленото роло, което наистина беше много вкусно, и отпих още две глътки от толкова силното кафе с захар, ми се разтопти сърцето. Хвам като съзах по ескалатора, мислих, че правя кардио, толкова много кофеин и толкова много захар, не знам как в Америка го пия това нещо. Добър ден! Ох! Заповядайте, моля. Да дойда на... Да, заповядайте. Здравейте! Искам да поръчам нещо коледно. Имате ли някакво коледно меню? Не. Някакви нови сандвичи сега? Не, ще чикам риошки. Не, са хубаво. Добре, може ли риошки... Бик риошки. Бик риошки? Да, а нещо сладко ново имате ли? Не. Риошки. Какво означава риошки? Защо имаме немски? Магдалът се опитва да ни научи на... Немски? Нямаш ли български? Или поне английски? И... Окей. Добре. Това е почти колкото ръката ми. Нека видим какво има. Отгоре има някакъв вид настъргано кашкавалче, или аз не знам какво, ама изглежда доста тъжно. И тук имаме нещо. Това не знам какво е, може би е картоф. И не знам защо това изглежда си едно, е някаква пластмаса. Вижте колко перфектно изглежда това. Мирише на месо, което е хубаво, но няма как да е месо. Не мога да разбера какво усещам. Хем мисля, че е риба, хем мисля, че е картоф. Нямам си никаква идея какво е това. Ба е тази частица тук, хора. Кво е това? Да, бекона е супер, кюфтето е от хамбургер. Не мисля, че е моето. И също така, защо нямате коледно меню? И питам. Това имате ли нещо ново? А, да, имаме! Това не е ли коледно? Кой от маркетинг отдела на Макдоналдс ще си каже: сега ще измислим нов сандвич, обаче няма да го кръстим коледно. Нищо, че коледа е след една седмица, но ще го кръстим Биг Рюсти. 3 от 10! Така. Път за... Мале... Аз бая съм натежал, бе. По път за... следващото място, реших да пробваме тия. Те ще си кажете, ма какво правиш по средата на някакъв паркинг? Искам да поговорим за едно промо, което вие не спряхте да ми рекламирате в коментарите. Когато аз ви рекламирам нещо, то е много семпл. Просто ви споделям за него. Вие ме отбихте в коментарите за това, че в центъра на София имало всички закуски, които аз съм поръчал за 200 лева и било по-ефтино. Влязах да видя в сайта. Нямаше нищо. Така че не знам за какво говорите. Аз поръчах сладки, които няма в България. Не знам колко пари са, защото аз не гледам цената, но май трябва да започна да гледам цената. Просто шоколад.
Аз бях поръчал и този шоколад. Be your own secret Santa. Това е много тъжно, все едно аз сам си подарявам подаръци и то са пак сладко и храна. Чуйте, това доста тежи. Това не е от тия кухите шоколадчета. Както знаете, видеото не е спонсорирано от Reese's, а от Jim Beam. Не бъдете като мен да едете сладки неща. И не знам защо винаги снимам как ям само нездравословна храна. Един път не съм снимал как ям здравословна храна. Може би до година ще снимам малко по-такива здравословни видеа. Но до тогава, нека видим... What? Нека видим това шоколадче. И вътре има буквално... Малко ме ваща срам да ви кажа. Моля ви, харесайте видеото, защото ма пана сам. Има доста хвъстъчено масло вътре. Мисля, че това ми е любимото. Тия гринчовите работи въобще не ми харесаха. Те са като мини бомбонки. Следващото място, което отиваме, е НДК. Видях, че има на НДК базар, затова си викам добре, защото за първа година не отида на НДК базара. Дори не успях да осъзнае кога минах базара. Само толкова ли е голям този базар? Чакай да питам. Ракияните носа, извинявай. А де ми е кафето? Искам да те питам, само това ли е коледния базар? Да. Само това е. Добре, благодаря ти. Чао. Йо ти още, как не ти пущам? Как така не ме пущаш, бе? Изкъсвай не те пущам. Хайде, весели празници. Не, някой е позитивен. В момента мисля, че съм, да, пред Министерския съвет и мисля, че там трябва да е пазара на жълтите павета. Но само не мога да разбера софианци и такива като мен, които не са от София. Какво правите по никое време, хора? 3:20! Защо не сте някъде другаде? Мислите в трафик? Буквално бях около 50 минути в трафик. Ай, 3 часа. Нали това е галерията? Не знам. От една година съм, така още не съм ги научил. Не успях да намеря нещо, което да ми се яде, затова взех просто маршмело с шоколад. Исках нещо солено да пробвам. Стига става сладко. Но шоколада е хубав. Видях всяко едно малко нещо там. Буквално седя тук на ъгъла, защото отидах на един коледен базар на НДК. Ужасен. Идох тук на жълтите павета и то е ужасен. Мисля, че трябва нещо да сготвя, защото буквално не се сещам къде другаде може да взема нещо коледно. Така, чурос, Несквик, прясно мляко. Това се разтваряло в Несквика топлия шоколад. Това дори не знам дали е коледно, но портокал и шоколад винаги идва по коледа. Чуросите пишат, че трябва да ги пържим за 3-4 минути. Те са много меки, бе. Нека видим как ще се разтопи това нещо. Бял шоколад с маршмело вътре. Наистина имало вътре някакви работи. Докато чакам да се разтопи, смятам да пробваме тези сладки. И винаги се сещам за това как в училище слагахме мандарини, за да охрая на Коледа или просто на мандарини. Вие правили ли сте го това някога? Ще ме е интересно да видим дали всъщност това цялото ще бъде вътре портокал. И ако е да, то май не сме портокал. Ето тук има част от портокал, май. Истински портокал! Портокал ми наистина е портокал и комбинацията е много хубава. Това би го препоръчвам да си го купите. И черния шоколад не е толкова горчив. Тези сигурно ще ги изям. Мисля, че е истинно малко. Затова не се е разтопило, но... усещам ли друг вкус? Почти не. Ами хора, това ми беше вечерата. Много здравословно днес се хранихме, може да се потупате по гърба сами. И докато се потупвате да харесате YouTube видеото и нямам търпение да се абонирате, защото следващата седмица видеото ще бъде брутално и нямам търпение да го видите.